Осигури Dream Bra. Убедете се сега на телефон 9-15-25 и поръчайте вашия комплект, оформящ Сотиен Dream Bra, на изключителната цена от 49 лева и 90 стотинки. Комплектът включва 3 броя оформящи Сотиени Dream Bra в избраната от вас цветова гама. За бързо, лесно и удобно пазаруване посетете и нашия уебсайт www.telestar.bg. Възползвайте се от това изключително предложение на Telestar Direct Marketing. Светлината, тънка от музика. Сега заключвам тишината и хвърлям ключа. Ще се изгубя в реката на главната улица. И може би ще се намерим след на другия бряг. Грижливо и тъмни стъкла в нощта. Май ще послушам светофара, напред ще въртя. Ще се разходя до луната с трамвая за влюбени. И ще танцувам с вятъра преди да заспя.